И за това продължаваме със същото. Оставка! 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 Ама не си он да не се притеснява как ще изведе и така нареченият председател на Министерския съвет. Надява ли се, че поне днес нищо приема делегации, не е прекалявал със субстанции. Защото от същата тази национална служба за охрана става ясно как се е мотивал на Лоховец. Той при да не би да приема тук в библиотеката сам тези прозорци и делегации. Отзад има библиотека. Кирил, като се снимаш с важните гости, да не вземеш да изрежеш някой. Да не стане като с македонския премиер, който както беше до тебе, така и продължи честна. Помните ли го? Този говор. Ето добър човек ми е добрял. Който като някакво пудълче хвърка и подскача покрай господарите. Това е тиснаха обрецащина. Оня ден го слушаме как се видява и говоря с Байдър. И му обяснявам как станала корупцията в България. Ама за 8 секунди как успяваме ги обясниш тия работи да гидеш. Само хъркир като тебе ги може тия неща. Или най-лесното е да умееш да изложиш пак. Не стига толкова до 1 април. Оставка, Киро! Оставка! Оставка! Сега сме тук по същата тази колонада, по същия начин нещата се пазят, както и тогава. Това е зона за сигурност. Имайте предвид, че се нарича зона за сигурност, а горе, между кабинета на министър-председателя и залата за заседания на Министерски съвет, има една стая за почивка с цяла спалня. За това, че това е зона за сигурност, пази и спалнята съкън Лена Борислава да ня събуди. Тихо. И има едно много сериозно питане. Ако някога се подкрепяше протеста от 70% от българските граждани, абе Кирине, цялата ви четворна коалиция, барабар твойто ПП, което е нещо може би около ПП, БСП, Демократична България, Има такъв народ, четирите формации общо, взети заедно, имате 9% от всички българи, имащи право на глас над 18 годишна възраст. А какво стана с останалите 61, които подкрепяха някога този протест? Някои си ги купихте, някои се решихте да си разпределяте баница. Питам Диана Дамянова, която била по-мирала и изглежда и изчислява рейтингите. Абе, госпожо Дамянова, къде са 61%, които също са ми необходими, за да може да се управлява тази страна, въз основа уж на един протест? Ушци и
Thank you.